Здравейте, ягодки! В момента се намираме в град Карлово и се намираме в момента по-точно в Карловския Балкан, Стара планина, на водопад Сучурум. Това е водопада Сучурум. Сега ще го видите. Тук се минава на мост. Всъщност оттам има по-хубава гледка. Ето тук реално водопада се вижда най-добре. Ето го водопада. Това е водопад Сучурум в Балкана. Иначе може да се слезе и додолу по ето тази пътека. До сега бяхме долу. Там можете вече да си топнете краката или каквото искате да правите. Но реално водопада иначе е ето това. И сега ще ви направя румтур на град Карлово. Сега тръгваме надолу към ЖП гарата. Както по принцип всяко видео тръгваме към ЖП гарата. И сега тръгваме към ЖП гарата. По моста, това е ВЕЦ-а на Карлово, който се намира в Балкана. И така, тук сега има малко такива стръмни стълби. Ето го ВЕЦ-а. Слизаме и продължавам румтура. Тук има и табела към водопада да ви стимулира, че вече сте близо. Това тук, ето, е по-малкият водопад, непосредствено преди да влезете в ВЕЦ-а и там да видите и големия истински водопад Сучурум. Това е по-малкият водопад, който ви е ясен сигнал, че наближавате. Тук има и чешма, от която е много хубаво да се налее. Много е хубава водата. Свежа, хубава, прясна, прекрасна вода. Ето тук чешма Стара река пише. Ето аз си напълних вода. Тя е пак непосредствено преди водопада. Тук минаваме над реката. Така, тук вече усещате, че започвате да вървите в Балкана, обаче все още алеята е добре. В смисъл, ние вече сме на добре алея. Слязохме по-планинското като преход. Тук минават и коли, въпреки че изглежда пешеходно. И здравейте отново, бях в Димитровград в този влог, днес сме отново, обаче в Карлово. Да, това е Атанас от Пазарджик, който отново е в това видео, в този румтур. Другият човек, където беше в Димитровград, днеска не е с нас. Не е с нас, имаше работа. Не може. Да, но в следващия влог надявам се да мога да го включа. Сега вървим към не точно ЖП гарата, но до ЖП релсите ще стигнем и ще ви снимам там. Продължаваме по ето тази пътека. Така, понеже предното видео ми се спря, понеже редовно ми го прави, знаете, казал съм ви преди, гледайте задължително и предната част да се навържат и да има смисъл. Това в момента е фонтана на центъра в Карлово. Ето го. Аз снимам даже. Показах ви водопад, показах ви фонтан, какво ще остана да ви покажа, наистина не знам. Както казах, ето, има и чешма тук, ето. И това е центъра. Сега продължаваме към ЖП линията и Карловската котловина и къщата на Васил Левски. Ето го пак фонтана. Това е карцата на Карлово, а това е църква. Древна църква. Има и чешма пак. Случайно, докато си върва, виждам и този камък, който ми прилича на шевица. Ето го е Балкана. Ето това е къщата на Васил Левски. По принцип, преди съм влизал, вътре има и част от косата на Васил Левски. И сега спирам на пауза да си взема печата. Вижте тук каква гледка се разкрива надолу. А всъщност не трябва да едно видео ще ги съединя всички видеа в едно видео, така че не трябва да гледате предно видео или така нататък. Всички видеа ще бъдат в едно видео, така че това видео, което гледате, е достатъчно. Това е целият влог. Но тук гледката е просто прекрасна. За сега спирам отново. Почти сме на гара. Не, почти, ама малко ни остана. Така, ягодки, в момента се намираме на Карловската котловина. И както виждате, Балкана е там някъде бяхме. От гарата до водопада Сучурум е горе-долу към 3 км в посока изкачването. Това е Балкана, тук е Карловската котловина, което значи, че сме под нивото на морето. И в момента си взехме с колеги Фридо, за да се освежим. Преди да се качим във влака и да ни се раздрусат главите до Пловдив. Да, и сега отиваме към гарата. Това е включването за сега. Така, отново се включвам вече от ЖП гарата. Тук сме в чакалнята, оттам се купуват билети. И сега ще ви изведа навън на гарата, на перона. Така, това е влак КПВ 82209 за Пловдив от Карлово.
Това е гарата отвън. Така. И понеже аз искам обаче да стигна до София чрез прекачване на Пловдив, билета ми ще е... Само секунда. Така, ето. Всъщност, понеже системата не дава толкова странно пътуване, ще е първо така до Костенец и от Костенец отделен билет ми издадоха, пак за същия влак, Костенец София обаче. И така, сега ето ще ви снимам един товарен влак. Вижте описанието, там ще ви го напиша кой е този влак. Защото сега точно не знам кой е. Но, както казах, вижте описанието, там ще съм го описал откъде за къде, кой влак, като номер и така. Доста дълъг, но по принцип товарните влакове са дълги, така че не се и очудвам. Добре, ето е гара Карлово. Това там има един вагон, пристигна току-що 30-113 с половин час закъснение. И това беше, хубаво беше. И това ще е влога. Много хубаво преживяване днеска. Очаквам да пътуваме отново и да участвам пак в рум-тур. И така, и после в 5:25 за Пловдив. 5:25, да, ще участваш, няма проблем. И с другия човек, Ники, ще и той. За канала. Абонирайте се, да. И това е влога. Дайте палец нагоре, се абонирайте за канала. Чао!